Няма шанс. Докторе, кръщчето, да, там кръщчето. Отрасканото. Добре, емо вари въди, тук той хваща. Каквото хваща. Ако кръщето го направи бати Дженко, значи няма хване нищо. Аз го направих. Добре, има ли възможност да сложиш сега прибора? Ой, магиот! Добре, дръж прибора без да мърда. Шаман! Направи квадрат и изключи. Ама когато видиш прибора... Ема, по този начин се проверяват точно дали не се хваща отгоре фалшив сигнал. Като се движи сигнала, пък антената е статична, е потвърждение дали се хваща отгоре. Няма как да излъжа оператора. Това на кото мога да чуя. Добре, че там ще седиш. Така, докторе, дръж това, Той кой е? Fisher F5. И как върва? И под една кола взема една улица. Въди, въди. Ой, извини се много. Но няма индикация какво е. Добре, я дай този звуков прах да му лъкне. Аз не вярвам някой да може да издържа след повече от 10 минути. Ама той един като се направи, не може да не направи така. Да го върнеш. Ще има и другото пътък. Се закача, е? Закача да няма. Той е дълбок, обаче няма индикация за метал, само хваща сигнал. Еми, то повече детекторите са тъй на дълбокото, попаеш или няма. Щом плаща нещо, аз да включвам ли тези вангия? Да, много нестабилен, той е... И после F5 работи, така ли? Да. Фаща. Фаща. Ама реално го отърваш. Подминуваш. Преди мал метал. А ти мал метал, аз изключиш дискриминация, добре и фаща. Чувствителност до край на 13. Вие мерихте ли да види камерата на колко сантиметра е това? Дискриминация минимум. Ще покажем. Трябва да е. Така, звуков прах ще пусна. Звуков прах до края на 13. Айде, тръгваме към първенец. И от тук по цяла пътека Нищо. към първенец. Никакъв. Никакъв сигнал няма. Това няма сигнал. И земен баланс ли си направил? Направи. Направи земен, въздушен, морски, воден.